Добре, почваме да сглабяме люлката. Какво ще го гледам това описание, бе? Човек на Балканите, ако една люлка не може да се сгубиш сам, за какво си? Не знам, дано да се справям. Няма се ядосам много, ще съм... Еве, шегувам се за инструкциите, почвам да ги чета, много мразя още от малък. С който каквото съм сглабял, се хвърля ги инструкциите и сам сглабям. Те за какво са направените инструкции? Да ги гледаш. Само са нервили и нищо не е стало. Сега лека по лека всичко ще го направим. Тук кратка история, значи бях си купил преди 3 години, като си правих моят апартамент един инструменти и си викам, инструменти кога ще ми потребват, мен маква на живота, аз съм млад, излизах си по дискотеки и напред-назад. Обаче, ето фанах си жена, почна семейния живот и че инструменти ми влязоха в потреба. Сега разбирам всеки един мъж, който се заребя да си купува инструменти. Аз бях супер против, обаче наистина винаги си трябват инструменти, каквото и да е. Вчера Сияна ми вика, отиди да си вземеш инструментите от апартаментите. Викам, бе, ти удари си, бе, човек, сега не ми трябват в момента. Обаче сега сглавям люлката, супер много ми трябват тези инструменти. Тя няма и като вляза вътре ще кажа, не, направя го без инструменти, видя ли, не си права. Така че извода е, слушайте си, жената ще прокопсите. Обаче вижте, всичко се прави с любов. Значи сглабям с тези, за да може да не е надера някъде. Искам жена ми, като я види, да каже, ей, справи се перфектно, всичко се прави с много любов. Сега ги махаме лека по лека и продължаваме промяната. Като цяло сега дойде супер много подкрепление. В момент, в който не ми трябва, съм сгубил вече половината люлка. Човека дойде да чисти. Ето го там. Значи Демек нищо не правя, но чисти цялата тераса и имаме половин час. Бях си пуснал музичка, беше ми уникално. Не, шегувам се хора, ако без тази жена аз нямаше да ми е толкова приятно. Дай да цъмкам. Добре, бе, за сега почти го сгубихме. Готови сме, обаче това останаха две такива нюанси на идея. За какво? Мисля, че за да може да ти е по-изпъната люлката, като цяло няма ги никъде по схемата. Дано да прокопса, много хубава люлка. Взели сме си я. Между другото ще направим списък откъде и какво сме взели, така че чакайте час, 2, 3. Тъмън щяхме да ги фърляме, намерихме къде са. Добре. Тък му щяхме ги фърляме, щяхме да оставим без спънки. Добре бе, сгубихме. Супер е даже, между другото. Топ. Мисля, че бива. Това да направим? Аз главях толкова много да се изчистя. Сигурно. Аз ти казах, в сглабянето сме на 100% сигурни, ама в люлката не сме сигурни, така че нали не са люлей много ветрове.